Някога слушал ли ви се да кихнете и като кихнете да прънете в същото време? Така, днеска ще докажем на мама, че можем да станем известни ютубъри. Нека да видим какво е това. Добре. О! Какво е това? Стрим. О, ние сме на живо. Получавам пари. И фолуър ли? Получавам последователи. О, е! Ето това се вика добър стримър. О, виж, дали имаме фенове. Bro think she's slick. He's slick. Ай! Това не е много приятно да го кажеш на известен ютубър като мене. Или да кажем стримър. Нека да наймем приятел. О! Здравей. Какво правиш? Добре. О! Оп! Има Спонж Боб! Тъжен Спонж Боб. Добре, да се вършим на работа. Сега нека да спечелим малко пари. И ще докажем на мама. Ще докажем на мама, че най-сетне мога да стана известен ютубър. Ей! Ти какво правиш, бе? Спиш ли? Я ставай. Така. Няма да спиш на работа. Сега можем да направим, да купим нещо с 47 долара. Ей това. Спонсор. Как толкова много място оголемихме само за безплатно? Купим екран. Купихме екран. Оп, виж кой дойде. Ей, ти що спиш? Я ставай. Така. Получавам пари, последователи, но не и гледания. О, това какво е? Това мисля, че са апгрейтове, нали? Да, апгрейтове. Stream faster, donation chance, stream quality. Нямам пари за нищо това, така че да. Ей, пак ли спиш? Дай се съберем още малко пари да си купим някой апгрейд. Добре, то пак заспа. Ставай, няма да спиш. Имаме 170 долара. Можем да вземем Steam Quality или Stream Faster. ID NPC с Stream Faster, да. И имам пари за това. И спаднахме парите, няма пари. Добре, да видим какво можем да си вземем, да си апгрейднем. Hire a Ninja. Какво е това? Work no sleep. Добре. Дай да наемам още един приятел. Ама, това е същия. Пак заспа. Събуждай се. Това е същия. Не, имам същия по спаланка. Утре бъдни вечери ще има ново видео. Да кажем, втора част на Мистер Лекси директ гласа на една игра Staycation. Ще рекрейтна. Ще го рекрейтна видеото. Но няма да викам, защото не викам. Добре, това дава много малко пари и последователи. Можем ли да го апгрейднем по някакъв начин да дава повече? Donation chance. Мисля, че е това. Да, това е. Трябва ми още малко пари. Не чувам щъкащи звуци. Събуждай се. Събуждай се! Добре. Сега ще купим това. Добре. Купи го. Сега да видим дали дава повече пари. Нищо не става. Сумата си същата. Менеджер. Да няма менеджер. Че аз не съм ли аз менеджера. Оп! Чат модератор. Ще събираме за чат модератор, че имам хейтери, които ме обиждат много и много ме натъжава. Това сега ще вземем малко парички. И чао на хейтери. Добре. И чао на Вече има ли достатъчно пари? Още малко ми остават. Още колко ми остава? Добре. И чао хейтери. Имам хейтери! Това нищо не прави! Добре, сега за какво друго да събираме? Менеджер! Наеми менеджер, няма нужда да събуждам аз работниците. Явно менеджера ще събужда работниците, които са заспали. Сега ще събираме за менеджер! И то заспа! Не разбирам как получавам... Как съм стримър и получавам пари само като... отцветявам линийки да стават жълти. Как става? Де да беше толкова лесно. И аз да съм известен в физическия ми YouTube канал. Събрал съм. Може да си... Не, трябва ми менеджер. Това е най-важно. Здравей. Get back to work. Добре. Това малко... Не ми прозвуча много добре. Искам да видя как ще събужда тия двамата по спаланко си. Този звук ми писа да го чувам. Добре, поне ако може повече последователи, повече пари да трупам, но
Как? Hire a friend. Has no... Добре, да. Това ми е мейн акаунта, здравей. Връщам се на работа. Мога това, точно съм пари. Allows people to sponsor your streams. Добре. Оп. Ти скъде дойде ме младеж? Хората просто се спамват от една малка черна кутийка и се връщат там и... излиза друг човек, добре. Аз нямам никакъв живот, аз съм Discord мод, който не пипа трева. Единственото, което правя е отцветявам линийки да стават жълти, отцветявам линийките в жълти. Аз съм пълен Discord мод, или да кажем стример. 1000, можем да експендем студиото или да вземем нещо от тези. Айде, hire a friend. Можем да купим екран, но аз искам да експендна студиото. Можем да експандим студиото и този кош стои тук. Добре, той не знам. Get I shall speed, straight madness. Няма да плащам. Айде, един модератор. Оп! Здравей. Добре, пари имам, да. Имам последователи. Какво мога да правя с последователи? Buy advertiser. Реклами? Ще имам реклами. Нещо тук мога ли да си взема? Stream faster. Айде, donation chance. Купих ли го? Не ми дава! Добре, купих го. Сега да продължаваме да разстримваме, за да покажем на мама, че мога да съм известен стример. Добре, искам да разбера как да получавам повече пари, когато стримвам. Hire someone low. Не, тук кой ще го събужда? Аз няма да го събуждам. Менеджер има ли? Hire a manager. Ще съберем пари за него. Добре, нека да видим колко пари имам. Стрелка. Сървър крашт! Бързо рибо от сървър. Oh no. Добре, той даже не знам какво е. Какъв сървър е красно, ама както иде. Buy a manager. Аз нямам толкова пари. Тук ще купувам работи по-късно или някое друго видео. Сега ще видим какво мога да взема тук. Можем ето това. Това. И сега, добре, сега ще работим там. Няма къде другаде. Добре, той нищо не направи, само ми взе от парите заради някаква етажерка. Get top G. Unlimited word of motivation. Той не знам какво прави. Hire a friend. Hire a friend. Така. Chat мод. Той е безплатен, добре. Сега ще събирам за менеджера, който да ги събужда. Добре, връщам се в стрима. И здравейте всички, аз съм Lexis и аз сега стримвам. Вижте колко е забавно. Отцветявам Здравейте отново всички, аз съм Lexis и сега ще стримваме. Днеска ще стримваме и ще гледаме как отцветявам линейки жълти. Да, това е. И това беше, хора, надявам се да ви хареса. Сега пари за менеджер, нямам пари за менеджер. Все още нямам пари за менеджер. Това отнеме твърде много време. Трябва да има по-бърз начин. Чай, не мога да намеря къде ти дава повече пари. Мисля, че е втория етаж. Сега ще вземем менеджера и менеджера като ги събужда и ще става по-бързо. И ще купим втория етаж. Дай сега ще събирам за менеджер, после ще видим. Добре, мисля, че вече събрахме достатъчно пари. Да, го готово. Та-та-та-та, менеджер. Айде, събуждай их всичките. Сега ще купим. Ще вземем и това. Интересно само как на менеджера не му се доспива, но на всички други ми се не доспива. Единственото, което правят е да штракат по клавиатурата и да стримват, какво толкова. На менеджерата по-скоро трябва да му се спи, защото той се разхожда и шляпа всички по главата да се събуждат. Ама все пак това е просто игра. Играта няма логика. Аз за какво събирах? Да експандна по това. Трябва ми още малко. Де да ми пише в страни колко пари имам докато стримам, защото така ще ме по-лесно. Вместо да натискам това бутонче и да гледам колко пари. Още малко. Добре, вече би трябвало съм... Добре.
О! What? Basement? Rent office? Hierophant. Yes, айде. Нямам пари. Добре, какво правиш тук, бе, контейнери? Оп. Здравей. Ама все още не мога да разбера откъде трябва да... Такова. Откъде мога да получавам повече пари. Докато стримвам. Buy a screen. From the screen to the... Я да видим другите как се справят. Добре, всъщност не ме интересува как се правят. Мен ме интересува за себе си. Добре, продължаваме да отцветяваме в жълто. Кой е дос? Джингъл. Ей, Джингъл, какво правиш тук? Макдоналдс. Какъв е този аватар? Много е гуфи. Здравей. Хай. Ще напиша и аз хай. Аз съм чугай. Добре, аз ще се завършвам обратно към работа. Докъде сте стигнали вие, докато аз бях навънка? Мога да купя втория етаж, но ще е след малко. Добре, сега да продължаваме да трупаме пари. Оставяме още малко за втория етаж, дай да съберем. Добре, мисля, че вече имам достатъчно. Колко ми трябва? 15 000. Ей, то пък един етаж много скъп.